Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм на БГ и днес искам да ви кажа, че ще правим пакт с няколко хора. Малко е странно, че ще е на телефони, но пак ще го направим. И сега ще ви покажа в сървъра, който ще направим пакта. Само малко трябва да изчакаме. И готово стана. Само са залите света. И ето го сървъра, в който ще снимаме на пакт. Тук има черен и бял отбор. Ето. Ето. И вижте, тук ми се смени евентара някакси. Ето. И това ще е за клипа. Надявам се да е харесало. Може следващата седмица да започнем пакта. Ето вече стана следващата седмица почти. Но може не след тази седмица, с другата неделя или събота ще почнем да снимаме на пакт. И това ще е от мен. Надявам се да ви е харесало и чао!